Здравейте, аз съм Шерох Екс и както виждате днес ядох много гаден боб и в момента тук пускаме бати газовете. Не възникам се напротив, завръщаме се с модовете на GTA, така след доста дълга почивка. Както виждате в момента съм с флаш мода, който се активира с пейс, с всеки от вас може да си го свали като напише просто флаш мод в интернета и може да давате газ на макс. Спрях си мода без искам, пляс. Добре. Прескочи го бе. Така, освен това, Native Trainer отново е тука. Мога в момента, така. Излизаме! Момент. Напусни. Нагоре! Леле, мале, добре. Сам малко плескахме нещата. Как ще излезем от тука? Дай. Момент. Факаното е, че с пейса хем се включва, хем се изключва и това е малко тъпичко, не са сменили. Абе, искам да се кача нагоре. Така. Активираме го за последно. Не. И... Сега готови ли сте за излитане? Така. Така. Защо е готино да използвате точно този мод? Защото след като сте с Native Trainer, може да правите каквито искате прости. Добре, дайте да се телепортираме някъде. Да речем тук. Може, например, да речеме Skin Changer да използваме. Да се направим котка. Не, бъгна ми! Фак! Good job! Така. Това ми мръдна и така леко плескахме нещата. След това сега съживяваме и продължаваме да ги мачкаме. Айде! Котка Power! Искам да бъда котка. Бъди котка. Това чудно. Добре, явно не работи докато сме котка. Може би, по принцип, би трябвало да работи с абсолютно всичко. Но явно трябва да бъдеш човек. Еми да речеме извънземно. Би трябвало да работи. О, боже! Извънземен! Бам! Ей ти дебелата! Ще те смелям! Ще те запаля, ей! Тая миризма е специално за тебе! Чувствам се като боулинг топка. Така. Добре, да речеме, дотидеме до някоя планина. Искам да видите как се лети от планина. Ще бъде много кул. Освен това и поръките е много готино. Да речеме, така използваме телепорта. Плеер, телепорт. Чилият. Хелло, чилият. Много гадно обаче, че не можеш да се завива докато си във въздуха. Трябва е така с мишката, което е малко гадничко, но свиква се. Ва това много ме радва. Добре. Вие туристи, готови ли сте да поемете този удар от това извънземно? Питам ви! Дай! О, не! Това ще ме побърка! Аз съм... такова! Кажете го, бе! Метеорит! Извънземно! Метеорит! Ще се разбие! В Северен Лун! Лос Сантос! Ако това е част изобщо от града. Чакай, това няма падане. Засилваме се! Пазете се! Аз съм риба, идваща от... Еде бе, дама надолу. Катапултираме! Ау, точа в колата! Прът! Охо, мога и да си да... Така, мотор! Ще те настигна! What? Много си бърз! Много си бърз! Брат! Защо ме сгази? Motherfucker, така ли ще говориш ти, бе? Момент. Искам те да пробвам дали работи с моторчето. Мощно е кул, много е просто. Не. Момент. Това ще е брутално обаче. Така. Такъв мотор. Аз съм господ. То ще ме убие. Брат, като ти пръдна. Значи, моторът след едно място, обаче ще те обгазя, бе!
Не може да завива докато сте го активирали, което е малко тъпо. И сега изведнъж слизате и давате газ. Аз съм Аладин. Или он е там, дето беше... Дупчето! Пожелайте си нещо! Ох, не да умра, бе. Така. Като мрява птица съм. Така, да видим какво друго може да бъдаме. Я ме дали може да бъдаме такова хъски. Не това бе, хъски. Дай му глас, не. Не. Се трябва някое животно да става, бе. Бич. Не. Вайнут. Турист. Леле, мале! Къде е една дебелата? Искам една дебелата, чайте. Йогата. Аз съм гаспачо! Ще те... Настигна! И ще те... Счупа, ей! Ако добавиме... Момент, ако добавим някого ефекта... Като... Експлозив меле. Брат, ще ти пръдна! Ще ти пръдна! Аз съм ракета и си там! Засилвам се! Засилвам се и... Бум! Засилвам се! Засилвам се! И фейл. Момент. Искам така да атакувам. Оооо! Бум! Това ще е брутално, обаче ако остане, докато мога да... Нали, докато лета с това чудо. Сега е много кул, ама не знам дали стане. Я да пробваме. Много се забавя. Бум! Бум! Ох, не става. Трябва на човек да стане. Добре де, айде! По принцип трябва да става. Се ми се измъкваш, жено! Жено, ще те... Ще размажа! Засилваме, засилваме! Аркей! Фейл. А това става ли в кола? Не! Фред Флинстоун! Само дето пак не може да се завива. Е, това ако си го правя, че е много кул. Полицай! Полицай! Ще те цепна, брат! Ще те цепна, ей! Така, друго какво може да бъдеме? Ядви ме. Noises, Super Jump, Fast Run. А пък сложим и Fast Run и това. И се смениме на някакъв такъв... На-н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 а-
Оле боже, точно тебе ли набарах, бе? Аз съм лудо зомби. Който тича бързо и плюс има мол! Опа! Добре, защо тръгвам да се засилвам и падам? Това е толкова тъпо. Бро, плиз, let me hit your car. Бум! Полицейската, полицейска! Бум! Стомът може да си играете на такова. Да се тествате колко сте добри за боулинг. Бум! Е, този път не падна. Деца. Бум! Защо не мога да го отнеса, бе? Гледайте колко се кривява ми на first person. Кой посмя? Не знам какво става. Просто не знам какво става. Значи. Защо си виждам веждите? Какъв си ти, бе? О боже, това е толкова откачено с този мод. Flash off. Брат, айде бе, падни! Падни! Защо? За... Значи... Това, че си виждам веждите, ме дрази още повече, но... Трябва да паднеш! Трябва да паднеш! И да умреш! Като куче! Някой друг! Някой друг да се заяда с мен, а? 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 Бро. Значи. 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 Аз съм бомба с... Момент, не мога да... то пък така и това... Момент, а.
Ще гръмна ли пак? А, не, не ще! Добре, това рече беше кул! А, момент, от тук ако се засиля с тая граната, опа, изключваме го, задържаме. Е, ама това не може да се завива, това е много тъпо. Аз няма как да завия. Момент, също си има как, може би. Така, пак ще пробваме. Така. Е, бро, не става за жалост, ама... Абе, с това мод може да спирате каквото си искате и да се забавлявате, да бъдете боулинг топка, да бъдете топка за тенис на маса или на каквото да било. Нали малко тъпото е, че Suspense се активира и изключва, което е малко шитаво. Значи сега трябва да е off. Сега се качваме и... не стана. Без проверно. Те хора, това ще е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да продължавам с тази поредица с модовете, харесате този клип, оставете при коментар и се молите с моят канал. Здравейте всеки ден. Борис, чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!